водена медитация, сканиране на тялото за откриване на болести и дисхармония. Тази медитация е създадена, за да ти помогне да се свържеш дълбоко с твоето тяло, да откриеш области на напрежение, блокаж или болка и да получиш яснота къде в теб има нужда от внимание. Изчистване или лечение. Ще използваме дъха, въображението и осъзнаването, за да сканираме всяка част от теб, физическа и енергийна, и да я върнем към баланс. Тя е за всеки, който усеща, че в тялото му има натрупан стрес, болка или умора. За хора, преживели емоционални сътресения, които усещат отражение в физическото си тяло. За търсещи себепознание и връзка със себе си. За хора, практикуващи енергийна хигиена и самонаблюдение. За теб, ако искаш да чуеш мъдростта на тялото ти. Тази медитация ще те отведе на вътрешно пътешествие към себе си, към мъдростта на твоето тяло и енергията, която протича през теб. Нека започнем, като си позволиш да се настаниш удобно. Може да седнеш или да легнеш. Важното е да си в позиция, в която тялото ти се чувства спокойно, сигурно и защитено. Нека гръбнака е изправен. Затвори очи и остави гласа ми да те води. Всички странични звуци и шумове нямат значение за теб в момента. Започни да усещаш дъха си. Не го променяй, просто го наблюдавай. Вдишай бавно и издишай. Почувствай как въздухът влиза и излиза. С всяко вдишване внасяш светлина. Всяко издишване освобождаваш напрежение. Още едно дълбоко вдишване и бавно издишване. Пусни ума да се отпусне. Пусни деня да си тръгне. Пусни всичко, което вече не ти трябва. Нека сега направим 3 кръга дълбоко съзнателно дишане. Ще вдишваме за 4 секунди, ще задържаме за 4 и ще издишваме бавно за 6. Вдишай. 1, 2, 3, 4. Задръж. 1, 2, 3, 4. Издишай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отново. Вдишай. Задръж. Издишай. И още веднъж. Задръж. Издишай. Усещай как с всяко издишване тялото потъва все по-дълбоко и по-дълбоко. Представи си, че топла златна светлина се спуска отгоре, от космоса, от източника на светлина, от Бог, както го чувстваш. Тази златна светлина влиза през върха на главата ти и започва да изпълва тялото ти с усещане за мир, хармония и спокойствие.
Сега ще преминем през всяка част на тялото ти. Ще се фокусираш, ще наблюдаваш, ще слушаш. Тялото винаги говори. Ти просто се учиш да го чуваш. Започваме от върха на главата. Почувствай темето. Усети скалпа. Има ли напрежение, пулсиране, тежест или е спокойно? Просто наблюдавай, без да променяш, без да съдиш. Слез към челото, слепоочията, очите. Отпусни клепачите, бузите. Какво усещаш в челюстта? Има ли стягане, скърцане или болка? Пусни я. Нека се отпусне. Може да усетиш топлина, може и студ. Всичко е информация. Просто усещай. Сега гърлото. Задръж вниманието си там за малко. Гърлото е центърът на комуникацията. Има ли буца, напрежение, стягане или е отворено? Какво се задържа там? Непроизнесени думи, емоции? Просто усещай. Спускаме се към раменете. Мястото, където толкова често носим тежестта на света. Почувствай дали тежат. Представи си, че издишваш напрежението от раменете навън. Ръце, лакти, длани, пръсти. Усещаш ли енергия? Мръвучкане, изтръпване или липса на усещане? Гърди, сърце. Постави вниманието си върху сърцето. Почувствай го как топчи. Как се чувстваш в сърцето си в този момент? Има ли болка, натиск или е спокойно? Стомах, слънчев сплит. Усещаш ли свиване, топлина, хлад? Тук често се натрупва страх, тревожност, срам. Просто наблюдавай. Пусни светлина в тази зона. Корем, матка, център. Какво усещаш тук?
Свържи се с тази мощна зона на съзиданието. Има ли застой, болка или пулсираща топлина? Гръб от врата до опашката. Върви бавно с вниманието си по целия гръбнак. Усещай дали има скованост, напрежение, изкривяване, къде тече свободно и къде не. Ханш, таз. Как се чувства тазът ти? Свободен ли е или заключен? Можеш ли да го отпуснеш още повече? Бедра, колене, пръстци, глезени, стъпала, пръсти. Достигни до самия край на тялото си. Почувствай връзката с земята. Ти си в тяло, ти си тук, на тази земя, в този живот. И твоето тяло е твоят храм. Сега в тишина, в няколко минути, остани със себе си. Какво ти казва тялото? Къде имаш нужда от любов, от грижа, от внимание? Може да си представиш, че със всяко вдишване изпращаш любов към тези зони. С светлина, с прошка, с нежност. Ти не си развален, ти си съзнателен и се завръщаш към себе си. Когато си готов, готова, започни да мърдаш пръстите на ръцете и на краката. Раздвижи тялото леко, отвори очи и се върни тук с яснота, с спокойствие, с благодарност. Благодари си, че направи това пътешествие за себе си.
Твоето тяло е мъдро. Ти си на правилния път и всеки ден все повече в хармония.